Здравейте, приятели, аз съм Чил с доносата за. А това е дербито на Англия. Ливърпул срещу Челси. Синьо срещу червено, така да се каже. И първия съдийски сигнал. Роумеренес. Торес, разбира се, аз съм включил Дембаба в състава си, но той за сега трябва на резервата. Нека да видим какво ще направи Фернандо Торес пред това първото по време или когато реша и да Дембаба. Сега подаване. Мата. Получи нищо подаване. Да видим сега Рамирес. Там получава ли топката? Не. Това е загубане. Сега Джерард. 8 срещу 8 и нарушение, май. Не. Всъщност Лампард печели изключително този двубой, но все пак има нарушение. Сега Кол, какво е действие от страна нашите Кол сега? Възможност пък за Ливърпул, центриране! Керол се размина, удар ще има ли се това? Да, но Азар. Кол подаване. Торес. Това е Фернандо Торес. Още едно хубаво подаване към Еден Азар, той тръгва на скорост. Еден Азар губи обаче. Сега обаче си връща притежението. Хубав финт. Сега отново задържа и подаване към Хуан Мата. Рамиреш. 21-ро. Съжалявам, че не мога да направя повече време, но 5 минути на по-време това е. Да ме извините. Сега хубаво подаване към Торес. Не стигна, а Дигерол. Прекалено много са защитници, за да може той да примени толкова лесно. И още е при първата така на защитника. Подаване Торес. Торес. Хубави действия от страна на Фернандо Торес. Азар е там, разбира се. Колкото е да критикува Торес, предполагам и в България феновича на Челси. Той може да се промени, може да играе по-добре, както е играл именно този отбор Ливърпул. Хубаво подаване Рамирес. Там няма нарушение срещу него. Торес там губи. Сега така какво не бъде на Торес? Но Пеперейна е на място. Хубаво подаване сега на Пеперейна. Хубав трол. Сега Джера. Хубаво пресила. И отнема Ашкол. Трудността, на която играя, е, разбира се, професионал. Не е най-лесната, но... И гледах един, който правиш клип на Суперстар. Възможно е да го направя, но... няма да успея да направя всъщност нещо. Т.е. и той загуби, а той би играеш повече от други. Аз не мога да се меря с него сега, Раумелес! Защо толкова слабо са направили да стрелят футболистите? Макар че аз заредих фуши до край. Сега Анди Кирол хубаво задържа топката и подава към Стюарт Даунинг. И изчисва на топката. Там Еден Азар. Не да изтъхнем с другото. Сега това е края на първото по време. Дариан Сарева и Харасо! Защото следва още едно. Няма се да има голове. И да няма... Оф, аз не съм включил Дуспи. За жал. Така или иначе Дуспи няма да стана, защото... Лампард. Да, не. Гарки Гюл сега. Хубаво подаване към Еден Азар. Той е с хубаво... Хубава техника сега там! Хубаво хитро, сега обаче Роумер е лес. Измътва се там и това е корне. Това нека Мата. Каква лунда фукхия да ме говориш? Мата е нисък и не може да играе много добре с... Рамирес. Държа топката Рамирес. Ново центриране към... Отново към Хуан Мата. Тери.
хубав пас с глава на тире сега. Торес, нямаш какво друго да направя, освен да стрелям, защото видях притиснат отстрани и аз фактически го видях. Ето, вижте, ще ви покажа. Тук подаване и ето този футболист. Джерард срещу Рамирес. И Джерард побеждава този двой. Хендерсон. Лош подаване. Азар и той е лош подаване. Ромерелес. Оба, извините. Мата сега там хубаво отнемане. Подаване е Ден Азар. Той подаване Мата, няма засада. Подаване грешка! Какво беше това от страна на Фернандо Торес? И тук е изключително, но той се маха веднага. И Ден Баба. Изключителни действия от Мата. Но Торес си е кръг. Сега Анди Кирал, може би един на нова, не. Джонсон. Как се разминаха там футболистите? Джордан. Губи. Сега ще бъде завършена и смяната. Да, ето я. Чете ми, ако иска, че Торес да е постоянен. Дембаба да е постоянен на столя. Няма на кой да подам. Идем във Google. 81-ва минута на този Google. Лукас. Охо, не. Те и още едно следва. Сега Хуана Мата там с хубави действия. Може ли да изведе Дембаба точно това прави? Има засада обаче. Да, наистина си има засада. Адам, ще влезе на мястото на Хендерсон. Последен шанс. Мирелес. Подаване към Мата. Той взима топката, Мата навлиза и удар на Мата и това гол! Какъв гол на Хуан Мата и 1-0 за Челси. Какъв гол! Няма как да не се радваш. Ще видим един път гол. Времето ми е наистина много ограничено. Все пак ще стигне за един гол. Много, много красиво изпълнение. И аз достигам все пак до тази много трудна победа в последните заключителни секунди. 90-та минута на този матч и добавеното време изтече. Чакаме последният съдийски сигнал. И той сме всеки момент ще на лице. Ето го и него! Аз бях 6-0 и в този момент матч. Челси срещу Ливърпул. До скоро.